да разтворим сърцата си и по-силни от всякога да прегърнем надеждата на нашето бъдеще тук, в нашия град, в нашата България. Нека заедно всички в единение и любов към Отечеството да застанем отново в паметното шествие и изпълнени с победната сила на вярата в страната, пренесем и издигнем националният ни трибал граник. По този път поклон си нужените, ела е призивът на община Стара Загора. Шествието ще премине по централния градски булевард Цар Симеон Велики и ще стигне до подножието на монумента Бранителите на Стара Загора, откъдето ще бъде издигнато върху стоманено бетонния пилон с стилизирано изображение на самарското знаме. Трибагърникът ще бъде носен на ръце от над 260 мъже, жени и деца. 300-метровият национален флаг тежи близо 200 кг и беше ушит преди 3 години от 5 чивачки на специализираното общинско предприятие Мересев. Пътът бе доставен от казанлъшка фирма, а изработката му отне близо месец, като бяха използвани 10 км конци. Предстои шивачките да направят цялостен преглед на знамето и ако се налага, ще го ремонтират, съобщиха от община Стара Загора.